Духът на здравето днес доктор Неделя Щонова ще ни разкаже една история за силата на духа и емпатията. Когато е едва 15 годишен, Михаил Христов губи ръцете си при тежък инцидент. Електрическа дъга се отделя от трансформатор с 20 000 волта и през тялото му преминава ток с изключително високо напрежение. Мишо оцелява, но се налага да ампутират ръцете му, едната до рамото, а другата до лакът. И въпреки всичко, днес той притежава три световни титли в дисциплината скок на дължина, 8 подобрени европейски рекорда и още куп постижения. От няколко години обаче Михаил Христов сбъдва и една друга своя мечта, голяма, тази да помага на хората, решава да работи като протезист и създава иновативни протези за други хора в нужда. Как един човек без ръце сътворява ръце за другите хора? Доктор Неделя Щонова разказва. Как един човек без ръце прави ръце за другите хора? Да, тук има игра на думи. Но историята е дълга. Всъщност, аз, за да стигна до това да протезирам хора като мен без две ръце, трябва да се върна още на 14 години и да разкажа защо всъщност аз нямам ръце. Когато бях на 14 години, с приятели играем в една местност, минаваме под един трафопост, времето е дъждовно, тръгва вече да вали и се отделя волтова дъга от трансформатора, пада върху мене. Прекарвам 3 месеца в болница, свалям около 20 кг, сърцето ми е спряло, когато ме е покосила волтовата дъга и после живота си продължи напред, но без две ръце. И как така едно 14-годишно момче събира цялата си воля и продължава да живее след такъв инцидент? До човека е. На мен ми се налага да работя с много хора, които са с моето увреждане и всеки е индивидуален. Някои са се предали, не излизат, други са продължили напред. До желанието и до борбата за живот. Много е важно човек да продължава напред. Не трябва човек да се предава. Трябва да върви напред, да се катери по стълбичката. Това всъщност е и мотивацията на човека. Ето, ти си лекар, знаеш допамин, окситоцин, серотонин. Това са хормоните, които ни карат да сме щастливи, но зад всеки един от тях си един нещо, което ние сме направили. Дали сме изпълнили някаква малка задача, дали сме погалили куче или сме срещнали любим човек. Човек сам трябва да си търси щастието. Щастието не е в предмети. То е в емоции, в чувства, в спомени. Нашето тяло е нещо уникално и неповторимо. То е една пластична система, която може да се възстановява и самолекува. И дори тогава, когато част от него липсва, в резултат на ампутация или по някаква друга причина, никой никога не трябва да губи надежда. С достатъчно обич, любов и труд, човек винаги може да сбъдне мечтата си, да се реинтегрира чисто физически в този живот и да постигне самостоятелна реализация в обществото. Надежда има за всички. Ето, аз съм се учил около 6 месеца да си обувам чорапите и да се обличам. Аз в момента, в който излязох от болницата, почна да търся варианти да съм абсолютно самостоятелен. Баща ми беше сложил на звънците долу, тъй като те са леко вградени и нямаш как да натисна звънеца, още нямах протеза. И ми беше сложил едно копченце, с което лесно да си натискам звънеца. Може ли да ни разкажеш малко повече за протезата, която носиш ти сега? Навсякъде има изкуство. Даже и в протезите, ето тази протеза се движи. Нали, казват силата на мисълта и това нещо управлявам с силата на мисълта. Когато ме протезираха за първи път, протезата изглеждаше като медицинско изделие. Беше, да кажем, боядисан на телесен цвят, но не ми харесваше как изглежда. И разбрах, че за да я нося, тя трябва да ми харесва. И така преди 5 години почнах да разработвам мои прототипи на протез, докато стигнем в този вариант. Михаил мечтае да създаде протезен център на световно ниво и да помага на хората с ампутирани крайници да получат удобна протеза – лека, красива и функционална.
Започва стъпка по стъпка, разработва програми, учи, чете денонощно, анализира, проверява, изучава биомеханика и бодидинамика, защото самият той минава по трудния път да носи протеза, която е неудобна, тежка и не чак до там красива, а според него протезата е едно бижу. Искам сега да ми обясниш. Можеш ли да ми стиснеш? Може. Да, ао, да, наистина. Това е като една малка машина. Мога да стисна доста сериозно, но не е препоръчено. Добре, обясни ни, моля те, как става това нещо, как го контролираш? Това е една машина. Така. В тялото на човек тече ток, слаб ток, но го има. В ръката има два сензора, които лават... Те къде са? Те са сложени от тази страна, от тази страна и от вътрешната. Да. Те отговарят за отваряне и затваряне. Да. Има си електромотор, има миниатюрен компютър, който отговаря за това цялото нещо, за да мога аз да го контролирам и то съзнателно. Тоест ти сега можеш да хванеш една чаша и да пинеш вода? Абсолютно. Може да шофирам. Може да шофираш, може да пишеш. Mm-hmm. След малко ще напишем нещо заедно. Не съм имал по-удобна и красива протеза за мен. Тя е нещо като бижу. Ето в момента правиме татуирани протези. И откъде дойде идеята? Имаше едно момче и го попитах как искаш да изглежда протезата. И той ми отговори, винаги съм си мечтал да имам татуировки. И всъщност му татуирахме безболезнено ръката. Един ден съдбата среща Михаил с малкия Павел. Прякорът на Павел е папи. Папи се ражда без ръка. Опитва да носи различни протези, но се несполучливо, маха ги бързо и не ги използва, защото, както казват, те са му тежки и неудобни, а и не ги харесва. Малкият папи мечтае да стане Батман, може би защото също като него знае, че реално ние сме много по-силни, отколкото често си мислим. И за да сбъдне тази детска мечта, Михаил започва да разработва проект за ръка-протеза, която нарича Батман. В момента има едно малко сладко дете от Ботевград, което има протеза. Козметична, той е на 4 годинки, но не иска да я носи. И почна да търси вариант, в който да го накарам да си носи протезата. И в момента му правим ръката на Батман. Тя ще бъде лека, удобна, но ще изглежда повече като детска играчка, защото все пак той е на 4. Той се интересува от играчки. А всъщност ние ще му направим ръка-играчка, което даже с едно прожектор, че ще прожектира логото на Батман. Кои са твоите най-големи лични битки днес? Едната от тях е да протезирам максимално голям брой души. Втората е хората да приемат хората с увреждания, а не инвалидите, както казват някои хора. Защото в крайна сметка ние всички сме човеци. Дали някой има недостатък, той пак си остава човек. Тоест, когато говорим за някой, той е човек с увреждане, но думата човек е на първо място. И всичките други прилагателни идват след това. Да. Тоест, думата инвалид... Тя е нарицателна. Думата инвалид е нарицателна. Но ето елементарен пример. Ей, виж го този къв музикален инвалид е. Или е този на терена е като някой инвалид. Самата дума е грозна. А хората трябва да употребяват красиви думи. Красивите думи носят положителна енергия, вибрации. Какви са твоите постижения в леката атлетика? Изобщо разкажи ни за любовта ти към спорта. Моето приключение в леката атлетика започна преди 10 години. Бях в център за протезиране и видях една карбонова протеза. Защо казвам карбонова? Принципно протезите се боядисват телесен цвят, а тази беше черна на цвят. И тогава се запознах с Тело Енева, наша голяма шампионка. Наистина един от най-добрите спортисти за мен, пример за мен. И започнах. И след 10, бих казал 10, след 7 години в спорта, 3 световни титли, 2 вице-европейски, световен рекорд за младежи и европейски за мъже. Ако изключим световните титли, за мен едно от най-ценните неща е, че съм побеждавал здрави спортисти.
Ти си побеждавал здрави спортисти. Да, и на 100 метра, и на скок дължина. Това за мен е по-мотивиращо. Защото, въпреки че се приемам като абсолютно здрав човек, аз имам увреждане. А срещу мен седат, както се казва, здрави и прави момчета. Така че това за мен всъщност е най-голямата победа. Има хора, които преживяват различни несполуки в живота и тези несполуки ги отказват от мечтите им. Какво ще кажеш на тези хора? Мечтите имат криле. Обаче хората си мисли ги подрязват. Заради някакви фактори в живота. Ето и малкото пиленце, докато е в гнездото, то не знае да лети. Обаче се научава. Както ако пък едно птиче е затворено в клетка и види друго, което лети, то ще каже, то това е лудост, аз как ще го направя, като не съм направил. Важно е просто да се опита. Кое е това нещо, което захранва твоя стремеж да продължаваш напред, да гониш целите си? Кое е това нещо, което дава сили на крилете ти? Имам една много възрастна баба, тя е на 90 години. И я бях питал конкретно, защо хората са на земята. Тя ми отговаря, за да си помагат. Това е най-важното. Ние сме тук на тази земя, за да си помагаме едни на други. Какъв е смисълът от таланта, опита, знанията и мъдростта, ако не ги раздаваме? И това е част от изкуството на живота. Да се научим да милеем и за другите, не само за себе си. Защото, както казва учителят Петър Дънов, докато сте на земята, вие трябва да си помагате едни на други. Без взаимопомощ животът съвсем не е нито толкова красив, нито успешен, нито толкова смислен.